Видя ли? Да. Но много миличка котенчка си. Видя ли? Той ще ми загрузява. Остави я сега. Нека да видим какво ще прави. Оглежда навсякъде, виж, опознава обстановката. Ника носихме също навсякъде гледаш. Ника носихме навсякъде гледаш. Да може да опознае района, да знае къде се намира. Нашите котенци, как го кръстахме, бедица? Как го кръстахме? Берлина. А? Берлина. Берлина. Ник, ти какво да имаш, кажеш? Берлина също казах. Берлина? Окей, Берлина. Значи днеска е 20 и коя дата? 30. 28. Нека гледай какво прави там. Нека да влиза къде си искаш. Влиза на това. Тука може да спи. Не, нека да спи там. Виж там. Те ли моите момиченци? Айде там влез. Влез там, точно така. Айде, намери си. Намери си на стенци. Много милички. Всичко проверява сега. Всичко проверява и